Здравейте на всички! Доста време не съм качил клип, не съм правил и каквито и да обзори. И не съм качил не защото не искам, защото имам проблеми с YouTube. Опитвал съм се няколко пъти, мисля, че около 30-40 клипа не ми ги качиха, блокираха ми ги. Изясняваме проблема. Направихме официално запитване от тях. Те обясниха, че съм нарушавал някакви права. Затова клиповете ми са багнати, т.е. блокирани. Посъветваха ме да не правя никакъв саунд и да избягвам някакви намеци, не знам какво точно там, нещо си. Както и да е. Това, което искам да покажа днес е ъгъл, не знам дали е видно, 60 градуса, 10 мм на фирма Белайзен. Принципно съществуват за мен три фирми, които произвеждат професионални длета. Това са Kirschen, Narex и Белайзен. Аз длета на Kirschen нямам, защото няма как да дам 60 или 70 евро за длето, при условие, че примерно Narex са около 30 или 40 евро и съответно Белайзен са малко по-ефтини, но това влияе и съответно на продукта, нали? Не може да се сравнява Kirschen с Narex, както Narex не може да се сравнява с Белайзена. Narex е ударно длето. Това нещо мога да го млатите с чук и то ще продължи да работи. Докато Белайзена си са професионални български хубави длета, но с малко малко по-нисък клас от Narex, но пак са професионални. Аз ползвам тях. Това, което ми направи впечатление е заточката. Не знам дали виждате. Заточката е уникална. Когато го видях, аз се шашнах. Но по принцип знам, че Белайзен идват винаги готови за работа. Докато при Narex, примерно, трябва да си оправите нещата. В смисъл, то е солидно длето, но ви трябва да си го заточите. Защото понякога има до 1 мм равен участък тук. Така че тук при него заточвате и почвате, докато те си идват готови и пак казвам, вижте заточката. Едва ли съм първия, който взима ъгъл на Narex, на Белайзен, но лично той е първия, който взима. И знаете ли кое е, освен че ме шашна за точката, шашна ме и това, че това нещо наистина пък работи. Хора, това не работи. Не знам дали е видно. Работи. Лично аз не очаквах. Да, тук прореза е порядъка на 3 мм, нали? При него се очаква, примерно, този ъгъл се очаква да е 5, но това е защото в момента не го налагам с чук. Това е много твърда дървесина.
виждате. Справя се. Реже. Белайзен, ъгъл, да, вижда се, че тук не, добре, перфектен е. Рано или късно идвате до момента, когато и тези инструменти ще трябва да си ги поръчате, ако се занимавате професионално. Аз до момента използвах китайски агли, постоянно заточвах, постоянно се чупиха. Когато вече ми писваше, правих оконтуряване чрез длета или чрез разни ножове. Докато това нещо улеснява. Всеки знае, че с V-образно длето се оконтурява най-бързо и най-лесно, стига да знаете, нали, как да работите с него. Та така, до нови срещи!